Така много е напрегнато. Преди малко имаше един много як матч. И държим пражилка в ръка. Сега държим брадва. Много има много напрегната игра. Сега ще видим какво ще стане след като Snake Event End. Окей. Main Event. Окей, Main Event. Взимайте кирки. Така че... Значи очите са здрави, но няма връзка с мозъка. Това е по-скоро съм притиска оптипиталните дела. Вероятно няма да ще почваме копане. Ще се опитам. Какво? Това е случай. Заглавието. Копане в БГМЦ. Ще използвам въглероден лазер да сваля глиома му пласт по пласт. Същата техника ще приложа на твоя зрителен нерв. Така няма да слепеш, когато те спася. Мислех, че си преминала на тъмната страна. Никога. Но се надявам. Никъде не... Значи се упражняваме на Дрю за Хърман, макар да не вярвате, че ще прогледне. Може и така да се каже, също така му даваме време. Още години живот. Хайде, не можете да изпрати всичко в зала. Кристия, да интубираме. Може ли да я взема? То съм накрити. Трябва да ти помогна да дишаш. Искам само да я видя, да я подържа. Тя плаче. Ще я взема, за да я прегледам. Ще е тук, когато се събудиш. Дайте ми бебето. Така може да те загуби, скъпа. Няма време, отпусни се. Моля ви. Съжалявам, Бренда. Прави мултифокална тахикардия. Какво става? Вероятно... Екограф. Дай да видя снимките. Добре. Малко се загледах с религията. Кое къде е? Имаше съчма в съдовете. Трябва да е тук, няма. Значи е стигнала сърцето. Камерна тахикардия. Сложи 75 лидокаин и повтори рентгена. Викай кардиолог. Отивам. Бренда, без повече изненади. Беше урида и за кръвни проби. Да, година стъжант и казах. Бяха на рафта с консумативи. Кой е стъжант? Не знам. Беше толкова висока стъмна коса. Здрасти, Ричард. Ето я намериш. Няма кой да я реши, Саши. Здрасти. Този уикенд съм дежурна. Ще можеш ли да ме заместиш? Съжалявам, имам планове. Катрина Ивари е тук и ми дава пресада. Искам да й кажа, че съм на разположение. Ако и трябвам за нещо. Дали ще намеря друг? Проблем ли? Нищо особено, може да отпадне. Наред ли е всичко? Спокойно. Можеш да ми кажеш. Айде, почвам Майник Евента. Каза, че е важно. Само секс. Секс по спешност. С мъжа ми. Защо ли попитах? Казах ти. Ей, Бил, чакай. Пусни ме. Права си за чудесата. Понякога те се случват. Сърца започват да бият, рак изчезва от само себе си. Знам, виждал съм. Само понякога. Но това е... Ере, кой ще почва с Майник Евента? Друго е. Не, честно. Не. Цял живот. Вярвах в Бог, който сега... Той ме призова и го последвах. Спасявам своя всеки ден. Най-после ставам човекът, който иска да бъда. А сега това. Даде ми това. Капуагва. Много е. Бог сякаш ми се надсмива. Това ще бъде толкова. Няма хареса ли, абонирайте се и бай-бай. Толкова